И така, сега отиваме директно към кулоарите на парламента. Там е Румен Христов, лидер на СДС и народен представител от групата на ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Христов. Здравейте. В контекста на това, което излучихме и преди секунди, изявлението на премиера Денков, че има подготвено коалиционно споразумение, което в момента се обсъжда, открехнете малко повече вратата. Какво е разписано там? Има ли според вас неща, които трябва да се допълнят? Подозирам, че като лидер на една от формациите в коалицията ГЕРБ СДС, сте информирани и запознати. В известен смисъл да. Коалиционно споразумение е силно казано, защото ние не сме коалиция. Говорим за един механизъм, по който да намерим начин да урегулираме взаимоотношенията между тези, които подкрепяме кабинета и самия кабинет. Чух преди малко, че никой няма право да се намесва в работата на Министерски съвет и работата на министрите, особено политиците, но нека да подчертая, че министрите са политически фигури, ярки политически фигури, защото изпълняват политиките на мнозинството. И когато едно мнозинство застава с своята парламентарна група, в случая ГЕРБ-СДС, зад едно управление и носи отговорност за това управление, сигурно ще има най-малко право на парламентарен контрол. По същият начин бих коментирал и търсенето на механизъм за съгласуване на важните назначения в изпълнителната власт, все пак да знаеме на тези важни постове, защо се избира този, а не някой друг кандидат. Редно ли е обаче, преди един министър да се изкаже по един въпрос, мнозинството в парламента да внася предложение за гласуване от депутатите? Визирам нещо конкретно, което разбуни духовете в началото на седмицата. Казуса с земеделците, с зърнопроизводителите. Кирил Вътев, министър на земеделието, беше извън кръга на хора, с които това нещо е обсъдено, а мнозинството предложи да се освободи вноса от Украйна. Вчера чухме Кирил Вътев вече на позицията на мнозинството, но някак остана един луфт от време, в което сякаш личният земеделски министър, т.е. част от мнозинството, което е излучил този човек да бъде земеделски министър, той самия не е бил информиран, с него не е говорено. Какво ще бъде предложено и каква е общата позиция по този въпрос? Господин земеделският министър, в случая Кирил Вътев, се намира в много деликатна ситуация. Разбира се, решението, което беше взето, беше трудно, но трябваше да се намери един баланс между интересите на производителите на зърно, от една страна, преработвателите на това зърно, от друга страна и потребителите. Подчертавам потребителите, защото в крайна сметка всичко, което произвеждаме, което преработваме и предлагаме на пазара, е във връзка с търсенето и нуждата от страна на потребителя. Разбрах ви, обаче въпросът ми е чисто политически, господин Христов, извинявайте, че ви прекъсвам. Грешка ли беше да се прескочи земеделския министър и да се направи това предложение, входирано в Народното събрание за гласуване? Не трябва ли преди това да се комуникира това предложение, позиция? Доколкото разбрах от министър-председателят Денков и от самият господин Вътев вчера в пленарна зала, след като са изслушани и другите министри, защото министъра на земеделието е част от един колективен орган, какъвто е Министерски съвет. Те са изслушали аргументите на земеделския министър, но вероятно са изслушали аргументите на министра на труда и социалната политика, който отговаря за хората с така тежко материално положение, тези, които имат недоимък за пенсионери и така нататък. И слушали вероятно аргументите на министра на икономиката, който пък има отношение към преработвателната индустрия. И слушали се вероятно и аргументите на, невероятно, те са ги изслушали, аргументите на финансовия министър, пък който казва какви са загубите за хазната. И тогава е наделяло мнението на базата на направеният анализ, че е време тази помощ, която беше оказана на българското земеделие през тези 5-6 месеца, да бъде преустановена. И още така или иначе, вече сте на една позиция и земеделски министър и мнозинството. Точно така. Пак казвам, въпросът ми беше чисто политически в комуникацията, защото в телевизионно интервю Вътев заяви, че с него не е комуникирана тази позиция и той подкрепя протестиращите земеделски производители. Затварям този въпрос, защото той, пак казвам, е чисто политически и намери своя развой на вчера в пленарното заседание. Кажете ми обаче, това споразумение,
което имате вие в момента и обсъждате от страна на Продължаваме промяната Демократична България, ще бъде ли онази стъпка, която вече ще ви даде възможността да не се наричате сглобка, а коалиция с Продължаваме промяната Демократична България? Аз се надявам, че това ще бъде стъпка в тази посока, но е твърде рано още да кажем, че това ще бъде така основата на преименуването на не коалицията в коалиция, защото доверието, както между нас и колегите от Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СРС, така и между изпълнителната власт и нас, все още не е на това равнище. За големите неща ние гледаме в една посока, работим активно. Надявам се законодателната програма и по-скоро тези 13 законопроекта, които трябва да приемем до 29 октомври, да могат да бъдат изпълнени и приети. И това да бъде поредната стъпка в тази посока, но все пак, казах ви в началото, е рано да говорим за коалиция. Говорим за едно мнозинство, което подкрепя едно управление, зад което стои една програма, едни задачи, които са важни пред България и които ГЕРБ СРС смята, че трябва да бъдат подкрепени. Трудно ми е да в някакъв смисъл да се съглася с това, че не е коалиция, а е просто подкрепа, визирайки Мария Габриел, която е външен министър и която на ротация ще вземе и министър-председателския пост. Така че, може би, надявам се в някакъв смисъл да спрем да говорим с това определение за сглобка, а да ви видим... Не говорим за сглобка, говорим за мнозинство, което осигурява управлението. Да, госпожа Габриел е вице-премьер и министър на външните работи и ние носим цялата отговорност за външната политика, имам предвид ГЕРБ СРС, носим цялата отговорност. Когато настъпи ротацията след 5-6 месеца, тогава ще видим дали пък колегите, които ще бъдат в нашето положение, ще искат да подпишеме коалиционно споразумение, да се именуваме коалиция, защото пък те ще бъдат горе-долу в позицията, която сме ние днес. Въпрос на време е да разберем какво ще се случи. Това ли е първата стъпка от това всъщност? Предложението за това споразумение, което се наричам и коалиционно? Да, важна стъпка е. Да, важна стъпка е, права сте. Тази посока ли се тръгва? Добре. Тази посока се. Между другото, за сглобка не говорим ние, не започнахме ние журналистите да говорим, а вие политиците. С едно съобщение ще се счупи сглобката и оттам тръгна всичко това с сглобката, което, да, на много от нашите зрители, понеже сме говорили с тях, имаме обратна връзка в някакви моменти, хич не им допада това определение сглобка. Както и да е. Затварям тази тема, искам да ви попитам на финала. В понеделник започват протести в цялата страна на земеделските производители. Във вторник идват към София, доколкото разбирам от последната информация. Как ще се справите с това недоволство? Протестът няма да бъде за първ път организиран от българските зърнопроизводители. Те са много мощна структура. Ние се даваме сметка, че недоволството ще бъде голямо. Разполагат с техника, която може да блокира всеки пътен участък или граница и така нататък, но искам да подчертая, че тази техника беше закупена с средства от Европейския съюз, с 50% помощ за всеки закупен комбайн, редосиялка, пръскачка и така нататък с европейски средства. И сега, когато трябва да проявиме солидарност с Европейския съюз, които искат да бъде вдигната забраната за внос на зърнени продукти от Украина и солидарност с Украина, не бива да забравяме какво получи отрасъла и какво получи България от Европейския съюз, за да имаме това модерно зърнопроизводство. Аз съм убеден, че нашето зърнопроизводство е на световно ниво и това ме радва и се гордея с това. Имате ли страх, опасение, че всъщност това недоволство може да стигне до една прогнозна крайност, която чуваме през последните дни от различни политически наблюдатели, до сваляне на кабинет, на правителство? Или не мислите, че има такъв голям риск и потенциал в това недоволство? Вижте, риски има винаги. Той е подклаждан от опозицията. Всъщност, аз разбирам опозицията. Вероятно, на тяхно место, ако бяхме ние, щяхме да постъпим по същият начин, защото ролята на опозицията е да критикува управлението и да търси начин да се така върне отново в управление и да докаже със своята програма, че са по-добри.
мисля, че трябва да има диалог. Мисля, че трябва да се седне на една маса, да се види какви биха могли да бъдат компенсациите към земеделските производители. Те не получават малко, аз не им завиждам. Това не е лек труд, но да не забравяме, че и много други отрасли и други производства губят в момента от това, че се внасят украински стоки, украински продукти, които не са свързани непременно с земеделието и които нямат никаква компенсация, нито пък забрана за внос на такива продукти. Истината е някъде по средата. Трябва да бъдем отговорни към обществото и към българските потребители. Така е редно. И аз като народен представител съм взел тази отговорна позиция. Благодаря ви, господин Христо, за този разговор.